И така, приятели, сега ще влизаме в изоставения хотел. Казва се... Донесаха и мене. Може да помните от гласа до кой съм. Маме донесаха и мене. Абе, един идиот. Не, тук е. Опа. Что? Атмосферненько. Между прочим, да, я давно хотел сюда прийти. Ама то изглежда брутално. За сега ми харесва. Интересно, аз с началник от 91-а. Не. Няма как. Кухнята. Идея. Това е Ерик. Ой. Ой. Купична музика. Не сме ли се още купична варна да русена? Другия кой е край на България. Може да се научи на става. Газ към въртане. И към въртане, и към въртане. Знаех си, в края са най-интересните. Ела тук направо. И така, приятели, заповядайте в най-добрия асансьор на времената. Особено виж тази лампичка отзад. Хелна. Не сега ще светни и стане би. Не е елегантно. Там е мейн плажа, не ще те видят. Да. Ще се помислят, че... Чакаем. Не за тебе. Добре, да. Тук е едно и също. Стой, това нещо паса. О, вижте. Абе, света.
Аз разбрах, тук вандалите са се опитвали тия системите да ги вземат. Те системите, защо просто не са ги... Защо просто не са... Бро, еба си просто сте вандалите, защо просто... Ало, ето дядя ви... Буквално за... Ала, мама е? Ко правиш? Не. Не бе. Добре, спри, моля те. Що? Щото снимам. Знаеш това? Фенерите, които няма руснаци ползват, дето ми прати канала. Чакай, сега да помислиш, че ще ми кажеш, че не съм подкрепил. Толкова много пъти съм чувал от него. Абе, стига си ми повтарял името, нали знаеш? Я пиздай! Я скачается! А, долу е! А ти тук? Ма не, удържи го отгоре, бе! Удържи го отгоре, за да може да слезе надолу. Дай ми ножицата. Пак има ножицата. Моя пишка е надървил се. Моя пишка. Застъпвам отгоре, бе, педерас, нахуй. Вот, на! Вот! Ворот наоборот. Хора, намерихме контрол залата. Честно да кажем, не се знае дали е кухня или контрол зала, обаче ако е това, което си мисли, запушете си и ушите, и двам се отваряйте очите. Да, умитай се, ти всичкото е развалено. Или контрол зала, или нещо друго, свързано с ток. Значи това е хотел Долфин Мания, това е хотел Мания. Или хотел Долфин.